което ще привлече всички останали шампионати след Формула 1. Ще привлече Формула 2, ще привлече световния туристически шампионат. Нещата стоят така. Не трябва да ни питаш колко ще струва съоръжението, у нас това нещо не ни интересува. Защо не пита Федерацията по баскетбол колко струва изграждането на зала Арена? Тях това не ги интересува. Това нещо е национален интерес, това нещо трябва да е държавна политика, държавата трябва да осигури терена, държавата трябва да построи съоръжението. След това ще търсим публично-частно партньорство, за да се менажира, защото дори след това то не може да върне силно с разходите, които са инвестирани в него, но дори заради поддръжката си да се самоиздържа, трябва добър мениджмънт. Не само за да се самоиздържа, но за да се докарат и шампионатите, за да дойдат в България всички тези шампионати. Тоест, ние искаме да последваме примера на Богдан Николов, който може да е отричан, може да е всякак, но той през строителството на съоръжения постигна изключително много за мотоциклетния спорт. Искаме да направим същото. Ние вярваме, че това е пътя. Защото като има такова едно съоръжение, знаете, че това е единственото съоръжение, което може да се наблюдава, спортната проява през цялото време, има камери на всеки завой, може да се предава пряко по телевизията. Това ще върне интерес. Това ще върне рекламодателите. Освен това, това ще даде възможност хората да дойдат, да има къде да паркират, да има къде да седнат и така нататък, което ние в момента не го предлагаме въобще. Така че, да, твърдо говориме, като говорим за съоръжения, отчитаме, че най-важното е да се направят писта или дори писти. Нали? Стойност, ако говорим за стойност, мисля, че за стойността на една зала арена може да се направят дори две, но достатъчно високо ниво да приемат всички шампионати с изключение на Формула 1. И ако говорим за към тях ли ще има по-голям интерес или да кажем към зала арена, според мен сме напълно сигурни. Хората изключително много жадуват, за всяко едно мероприятие се събират изключително много публика. Просто ние трябва да го предложим това нещо и нашия спорт ще тръгне нагоре. Още повече в нашия регион, в Балканския регион, няма такива съоръжения за наша щастие. Има една писта в Серес, на която вече доста българи редовно ходят, която е на много ниско ниво. В Румъния направиха 2 състезания в Букурещ, вътре в града. Всички шампионати се изредиха и минаха оттам за 2 години. Букурещ участва с улиците. Окей, но това не е решението. И това струва 80. Значи това е решение поради което е кратковременно. Значи ние говорим за неща, които са за трайни неща, които ще помогнат на спорта да се развие. Искаме това да кажем, че за последните 31 години не са предприети никакви постъпки в тази насока. Абсолютно никакви. Това е безспорно. Съгласна ли? Не. Може ли да ми кажете в каква насока е имало нещо, кое е направено? Аз мисля, че има и трасета за раликрос, има и трасета за автокрос, които с местни сили, колкото могат хората ги поддържат. Те на федерацията ли са? Не са на федерацията. Да. Но и това съоръжение, за което вие говорите в бъдеще време, също няма да е на федерацията. Не. Има макадамови трасета, които някой си направи за да тренират. Вижте сега, точно това е разликата в концепцията. С собствени сили, с собствени средства, с пари по джобовете нищо няма да направим и този спорт ще остане това ниво, което е. Трябва тотално да се смени концепцията. Не виждам, защо всички спортове се развиват с държавни пари, автомобилизъм се разбира с собствени средства по места. Просто не ми е ясно. Това е, според мен, това е разковничето на всичко. Защо не защитите един европроект? Работиме в тази насока. Мислили сме. Малко ни е рано обаче. Да пари за писта билета. Малко ни е рано да мислим. Това е логиката. Достатъчно е да погледнем парите, които са отпускат от... Това е логиката да не даде.